Looking for И какво става, хора? Аз съм Скалчо БГ. И това е първият ми клип в новия канал. Малко тъй. Да, това е новия клип в първия клип в новия ми канал. Това е яко. И ще започнем епизоди на нашето оцеляване в Ендъргот. Когато влезете, ви дават тези неща. Тук има ли? Имам ендърки! Yes. Така. Сега ще ви покажа какво се прави с ендъркия. Така, побрах ги. Къде се отваря ендъркия? Извинявай. Добре, ще ви после. Така. Има кит. Има кит PvP. Кит старт и кит Booming. Така. Ето тук завъртаме ключа. Така, готови ли сте? Дай да видим кой ще ми се падне. Вау. Нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво. Год кит. Кит PvP. Кит блок. Сериозен. Фак. Кой ще изхвърля? Ще изхвърля лодката. Ма тут... Кит блок. Не можем са... Не можем са падне нещо яко ми. Така, както и да е. Ларп, има доста ларпове. За жалост... Опа... Само да изключа звука на телефона. Така, за жалост, тук е с факшън, което... Омага, още... първо си вземам ключа. Мога ли да го затворя? И после пак да го взема или просто ще се стакнат. Окей. Това какво е? World Party Create. Така, да, хора, както виждате с нов texture pack съм. И се надявам да ви хареса. Така, добре. Нещо още някой друго че тук. Малко на количката. Що не... прибира се, окей. Да оставя сега... What? Опа. В колата бях. Сега да оставим всичките тия работи. И да разгледаме... В този епизод няма да има кой знае колко интересни неща. В повечето ще разглеждаме сървърчето. Така. Аре бе! Колко TNT за... това... Ко? Динамит. Аз го чета диаманти. Страхотно. Intervoting Diamond Block. Окей. Добре, какво да направя с този малък чест? Тъй. Да отидем за още работи. Къде? Тука ли? Не. Тука ли? Мен много ма кефи да отварям неща. Дай ми. Затварям очи. Отварям ги. Кой ми се падна? Кит. Не. Тая желязна брадва, ефективност 2, нечупливост 2. Ефективност 5, острота 5, купрено докосване 1, нечупливост 3, късмет 3. What the fuck? Преведя ми се чест. Не? Окей. Всъщност ще направя като тоя и ще взема XP ботълките. И после просто си ги набия. Това да надявам се да не звучи грешно, но... Така... Сега да хапнем.
И който иска може да оцеляваме заедно в Ендъргот. Чайте да вотнем. Ето виждате, тук вотвате като побъркане. И... Добре, тук съм отново. Забравя, че ако натисна ще изляза в браузъра и ще ми спре видеото. Но както и да е. Тук сме. Не разбрах как да вотна, но както и да е. Ще го гледаме друг път. Ако някой оцелява или иска да оцелява заедно с мен, просто да влезе в сървъра. Сега да разгледаме сървърчето. Warp. Може ли да отидем малко на... бонус. Има ли нещо друго? Drop Party, Enchanted, XP Fishing, Food, FPS... Добре, да отидем първо на бонус. Що не сме на първо? Фак. Така. Бонус. Това отново е PvP. Окей. Искам да отида малко. Може да се загубя нещата, но... Well. Брадвичката вече си я запазя. Аз тук не съм милионер. Тъй. Аз и кирката, ако мога да се запазя. Огнена издръжливост, сила. Тъй. Има ли някой? Жете, хай... Не знам защо не мога да пиша. The chat has been disabled. Може би чат... Unable? Не, окей. Както и да е. What? Не мога да пиша, нали? Защо не мога да пиша? Това е... Добре. Нещо прецакано. Явно няма да има PvP. Ако отидем на Недъра, там може и да има. Ма защо няма никой за PvP? А това е моя Ender Chest. Това е тъпо. Защото ми се играеше PvP. Но, окей. Така отзад нещо има ли? Warp мазе. Значи, както сме тръгнали, ще разгледаме. Ще направим едно малко ревю. Мазе, това трябва пак да е PvP, може би. Това тук горе ма кефи. Има ли видим блокове? Добре. Аз ще поиграя малко. Ще видят кое как стоят нещата. И други епизод вече ще има, надявам се, PvP. И такива са работи. Ще можем да се сетнем скин, което е хубаво. Я да видя това на къде води. Окей. Вау! Значи това цялото нещо го направили за какво? За нищо. Окей. Това ще е за този епизод. Ако ви е харесал, няма да ви е харесал. Дайте палец нагоре.
коментирайте. И ако ви харесва това, което правя, се абонирайте за мене. Чао! И ако някой иска да играе с мене в Ender Gods и се е разбил, да ми прати скайпа си долу в коментарите, за да играем заедно. Чао и до скоро!